Днес искам да говорим за бизнеса с имотите и до мен е Кристиан Цветанов от Адрес недвижими имоти. Той реално ме е наел мен да снимаме видеа и да поддържам социалните мрежи на Адрес, но пък аз се интересувам лично за себе си, какво може да се прави с имотите, защото на мен ми звучи като много сигурна инвестиция. След малко той ще каже, че не е баш така, но на мен ми звучи като сигурна инвестиция да купиш имот на пазарната стойност или на малко под пазарната стойност и да го препродадеш за над 20%, нали така е, което на мен ми се струва много, да. Не винаги става така, точно. Да. И това, което каза той, не винаги става точно така, на мен ми звучи като рисковия момент в целия бизнес. И аз имам идея как този риск да бъде минимизиран или да бъде елиминиран изцяло. Ще ви кажа това към края на видеото, затова продължете да гледате. Даже на мен ще ми стане интересно какво си измислил, за да няма риск. Да, той Кристиан не знае за какво става въпрос изобщо. Аз това съм го мислил събота и неделя. Защото аз не познавам, до сега не съм имал физически бизнес, но пък съм се занимавал с какъв ли не онлайн бизнес. И сега се опитвам да ги напасна тези неща, за да се елиминира какъвто и да е вид проблем по цялата пътека. И на мен първият ми въпрос е и да ви кажа, защото сега някой ще каже, добре, ама ти познаваш Кристиан, който има достъп до информация за имотите, които аз нямам. Тук искам да вметна, че ще има линк в описанието, където вие можете да си дадете името, телефона и ако сте от Плевен или област Плевен, пък може би и Враца, Ловеч, и ако се интересувате, и Троян. И Троян навсякъде, да. Тук идеята е, че аз казвам на хората в момента, че те могат да дойдат до Плевен или да се организираме в Ловеч или във Враца, зависи къде колко хора ще имат такъв интерес, да ви покажем инвестиционни имоти, които са наистина изцяло с бизнес цел. Идеята е, че аз в случая се чувствам късметлия, аз не съм брокер, аз занимавам с направата на видеа и социални мрежи, но пък в случая аз имам достъп до информация през Кристиан и през останалите брокери до имоти, които даже няма да достигнат до сайтове и до платформи, защото по принцип като излезе някой имот на подпазарна стойност или някой от брокерите го взима с цел инвестиция, аз просто такива наблюдения имам, или го предлага на техен клиент. Този имот не достига до имот.bg, не достига до никакви сайтове, в които вие да го видите и да кажете, каква хубава сделка, аз това ще го взема, защото е под пазарната стойност. Затова Кристиан предлага една такава услуга, да се съберем на живо, да говорим за инвестиционни имот, да ви покажем какво има адрес, било то в Плевен, Ловеч, Враца, и да ви покаже какво може да стане, да ви даде идеи как може този имот да се предлага за наем или да бъде. Предлагаме един магазин, който е на улица Сава в Плевен, това е между Свети Сава, да, между 1 и 2. Аз имам идеи как един такъв магазин може да просперира, без значение какво продавате. Просто трябва да правите видеа и за това пък работя по един курс, който ще ви предложа когато бъде готов. Ако е готов, ще го намерите в описанието на видеото, но в момента не е, зависи кога гледате видеото. Идеята е сега да говорим за инвестиционни имоти. Колко време отнема за намирането на такъв имот, какви пари могат да се изкарат отгоре, може ли това нещо да се случи, можете ли вие да закупите имота без да имате една стотинка в джоба, как става това нещо, и за това аз така ще направя едно кратко интервю с Кристиан, защото и на мене ми е интересно и аз някои неща не ги знам, а след няколко месеца искам и аз да го пробвам целият този модел
плюс това нещо, което ще ви кажа в края на видеото, за да избегнем всякакъв вид рискове. Защото когато купите един апартамент, било то с личен капитал или било то с ипотечен кредит, вие затваряте едни пари, които вие може да ползвате по други бизнес модели, за да изкарате още пари. За това ще говорим след интервю с Кристиан. Значи на мен първият ми въпрос към тебе е: колко време отнема да се покаже на пазара нещо стойностно, нещо, което реално става за инвестиционен имот, нещо, което ти при препродажба на това нещо би изкарал едни 15-20% отгоре на това, което си дал? Ами, не мога да кажа точно за колко време след колко време точно ще излезе имот, но мога да ти кажа, че на мен ми отнема на ежедневна база по 7-8 часа на ден, всеки ден, събота и неделя, постоянно в срещи, в огледи, в разглеждане на различни възможности. Така че това не е процес, който просто да седиш и да чакаш да клъвне нещо. Това е процес, който аз самия съм активен и постоянно си правя своите проучвания, за да търся такива имоти. Аз съм като един Шерлок Холмс, който непрестанно търси следи къде могат да бъдат имоти, които или са подценени на пазара, или собствениците им не виждат потенциала, имоти, които са застояли прекалено дълго време, имоти, които собствениците вече са склонни да договарят цената. Да. Или по някакъв начин този имот може да се преструктурира от голям, да станат няколко отделни малки, които могат да ги даваш под наем, да ги препродаваш, да ги ипотекираш и така нататък. Добре, но хората, които гледат в момента това видео, те не са в тази среда. И аз сега, ако съм един човек, който гледа това видео и звънна или си дам името от телефона в формата, която ще намерите в описанието на видеото, и ти напишат: добре, Кристияне, кога можеш да организираш така да се видиме, и ти казваш: ами всяка неделя от еди колко си часа в Плевенски офис, примерно. И аз се появявам, аз, който съм гледал вид, появявам се при тебе и те питам: има ли в момента имот, който да е с цел инвестиция? И ти казваш: да, имам 5. Стигаме се, отиваме, гледаме. Обаче аз казвам: ами това не мога, по една или друга причина. И те питам: според тебе, след колко време, примерно другата събота и неделя или по-другата събота и неделя, ако направим пак една такава среща, ти ще имаш ли някой имот, който така ще е подходящ за мене, примерно с инвестиция 60 000 евро, защото само толкова имам, а пък вече имам ипотечен кредит? Ще има ли според тебе такъв имот за мене? За една-две седмици да се намери нещо подходящо за инвестиция? Да, понеже ние сме много голям екип от консултанти, не само аз се занимавам с това нещо, имаме само в Плевенския офис почти 20 консултанта. Ние на ежедневна база намираме по няколко такива добри оферти, понеже сме и голям екип и разполагаме и с много купувачи, които всеки един да се надпреварва, нали, все пак и да добере до тази информация, до тази оферта. Бързо, за много кратък период от време, новите оферти изчезват. Да. Нали, въпрос е на един-два огледа някой от купувачите да предприеме действия, да каже, че иска да се договорят условия, че е готов да купи имота, и те изчезват и вече работим с следващия купувач. Но за да знаем, че някой иска конкретно нещо, има определен бюджет, трябва да направим среща, за да знаем в какви параметри той е готов да участва, да рискува и каква е неговата визия, какво точно би си закупил. Да. Добре, значи нека да пробваме от гледна точка на човек, който не иска да извади пари от джоба. Ако заплатата ми е, да кажем, 1200 лева, аз какъв ипотечен кредит мога да получа като финанси от Credit Center и ДСК, или с кой работим? С всички банки. Това е идеята на Credit Center, че ние сме независим посредник и
помагаме на хората да намерят най-изгодните условия за придобиване на имоти чрез ипотечен кредит или потребителски. Да. А иначе с 1200 лева преспокойно можеш да си закупиш имот за 70-80 хиляди евро, даже може би и за 100 хиляди евро, ако вече зависи имота колко е стойностен, дали е ново строителство в хубав квартал, зависи как го оцени оценителя и банката. Така че с 1200 лева си доста приемлив доход. Добре, да кажем, намериме апартамент за 80 хиляди евро, заплатата ми е 1200 лева. На мене колко ще ми е месечната вноска, примерно? Можеш ли така да го... Извинявай, че така напълвам на ум да смяташ? При 80 хиляди евро някъде около 550-600, около 600 лева ще бъде на месец. Да. И те банките това общо взето следят една втора от месечният ти доход да можеш да си го позволиш за ипотечна вноска. Да, половината един вид. Да. Добре, има ли опция, примерно, да кажем, интересувам се от инвестиционен имот. Показваш ми апартамент, като този, който видяхме на улица Свети Сава, този дет ми хареса малкия. Да. И сега, да кажем, този апартамент е 65 хиляди евро. Аз мога ли да кандидатствам за ипотечен кредит за 65 хиляди евро, но да има и едни 10 хиляди евро отгоре, за да мога аз да го обзаведа. Този беше обзаведен, но да кажем, че не е обзаведен, да мога аз да го обзаведа с едни 10 хиляди евро и тогава да го препродавам. Това да е моята добавена стойност, за да си искам аз едни 15-20% пари отгоре на това, което дам. Има ли някаква такава връзка? Да, има два варианта, даже са три. Единият вариант е банката да оцени доста добре имота, в смисъл да е по някакъв начин подценен и банката да направи по-висока оценка и да му вземете максимума на апартамента. Другия вариант, в смисъл максимума на апартамента е даже горница, който да се използва след това за ремонта, а другия по-вероятният вариант е, защото сега не всеки ден излизат жилища, които са с по 20-30% подценени. Да. Другия вариант е, освен ипотечния кредит, да си вземете и потребителски кредит като допълнително финансиране, с което да си направите ремонта или обзавеждането на жилището. Да. Така че има всякакви варианти, в които почти без никакви ваши средства, в някои по-малки случаи даже и без ваши лични средства да влезете в инвестиция за близо 100 000 евро. Да. Рискът се крие в това, така предполагаме, че взимаш апартамента, правиш му ремонт, съответно хвърляш ни пари и никой не го купува в близката година, две. Има ли го това като... Това ли е истинския риск при инвестицията с имоти? Понеже съм видял вече достатъчно на брой продавачи, които са такива инвеститори, риска е в това да си прекалено алчен за имота, който продаваш. И ако един имот не се продава, в повече случаи не е проблема изобщо в имота, проблема е в лицето, в продавача. Нали, не смятайте, че това е нещо супер лошо, човек да купи подценен имот, да го ремонтира, да го препродава. Не, ти просто заместваш по някакъв начин бъдещия собственик в ремонтните дейности, в организирането на много от административния процес, който трае. И разправията с... и времето, да. И ги пестиш. Един вид на теб ти се плаща за времето, което си инвестирал в имота. Да. Но това време наистина не може да бъде до безкрайност скъпо. Всички процеси си имат някаква стойност. И за съжаление има продавачи, които прекалено си надценяват стойността на имотите и заради това техните имоти седат непродадени. Не е проблем на пазара, на купувачите или на банките. Проблема е
в в алчността и в прекалената амбиция на продавачите да вземат незаслужено големи суми пари. Да. А ти колко имота имаш зад гърба флипнати да ползваме тази чуждица? 12 ли бяха? 12, даже сме в процес на 14 имота. Това с това момче, което дойде сега сутринта? Да, може би вече отидоха към 14. Да. И вече имаме проекти за нови това, така че ние сме в постоянни проекти и това го правим нали, със сигурност го правим и заради материалните, нали, чисто материално да изкарваме дивиденти от това нещо, но през останалото време ние взимаме опит, който след това даваме на клиентите си като безплатен ноу-хау и ги съветваме, нали, тук сме имали какви си проблеми, тук е по-добре да инвестираш с това. Ако направиш определено действие, ще имаш такава доходност, трябва да търсиш такъв апартамент, трябва да търсиш. Всичкото го правим предимно заради опита, който след това да го продаваме един вид на клиентите и да сме сигурни в консултацията си. Да, защото колкото повече продават и правят те бизнес с недвижими имоти, толкова повече комисионни получават и вие като агенция. Да, реално си това си бизнес. Комисионни. Да, това е бизнес. Да, естествено, то защо да правиш нещо, ако няма бизнес? Защо ги снимаме тия видеа? Реално всичко се обезмисля в този начин. Да. Добре. Какво друго да питам? Значи аз се разбрах какъв е риска. Риска е в алчността. И реално човек, който се опитва да купи, да ремонтира и да предпродаде апартамент, било то къща, било гараж, каквото ще да е, търси между 15, 20 и 30% отгоре на това. Или 30 е прекалено много. Не, то никога не е прекалено много. Никога не е въпрос. Можеш и 100 да вземеш. Въпросът е... В повечето сделки се правят с... Препоръчвам да се прави с някакъв марж 15-20%, не по-малко, защото прекалено е голям риска за стойността, нали? Да се ангажираш с ипотечен кредит за 70-80 хиляди евро, от който да изкараш 85 хиляди, смисъл да го продадеш за 85 или за 90, не ми се струва достатъчно рентабилно. Добре да се занимаете с нещо съвсем по различен начин. Добре, и последен въпрос преди да дам аз моята идея. Аз като човек, който не се е занимавал с недвижими имоти, с инвестиционни имоти, аз как е по-добре да стартирам, за да минимизираме риска по някакъв начин? Какво да купа? Да, разбирам ти въпроса. Много хора се хвърлят още от първия имот, отиват, питат банката колко пари ще им дадат или имат колко си пари и за всичките си пари, за целия си кредитен лимит купуват още първия си имот, което е според мен е брутално грешно. Ти не знаеш какво правиш, не знаеш какви са рисковете и се хвърляш на най-дълбокото. Аз лично започнах с парцел. Парцел в Тученица, гола поляна, то няма какво да сбъркаш, то всичко го виждаш. Всичко ти е на лице, нямах ток, нямах вода и си минавах през целия процес, докъдето разбера самата сделка, самите административни процедури. Ако, например, ви отпускат кредит до 100 000 евро, бих ви съветвал да започнете с гарсониера, с двустаен апартамент в рамките на не повече от 50-60 хиляди евро покупна цена, за да имате някакъв и баланс, и толеранс, и възможност да се случи нещо с дохода ви, по някакъв начин да успявате да покриете вноските или да не претърпите огромна загуба. Ако имате събрани 100 000 лева, препоръчвам ви отново гарсониера, гараж, парцел, стара къща. Гаражите не са никак лоша инвестиция, те за отдаване под наем са доста са предпочитани, защото нямате никаква поддръжка.
Те са си едни бетонни стени. Най-много да имате някаква рулетна врата. Обаче пък, ако са подземни гаражите или надземни, имат покрив, който не трябва да подценявате. Проверяйте покривите. Значи това е различна схема. Това с наемите е различна схема и това според това, което гледам в YouTube от най-успешните, те вече не са брокери, те просто стартират като брокери, но за да си милионер, трябва да ги притежаваш тези имоти и да ги даваш под наем. Това е схемата на всеки един, който цели да направи много пари. За това ще говорим в различно видео, хубаво, че го казваш, но тук целта на това видео е да видим изцяло и само как покупко-продажба, докато не се натрупа един личен капитал. Аз на тебе бих те посъветвал да си започнеш с една гарсониерка, нещо. С една гарсониерка. 35-45 хиляди евро, в която ако е за ремонт, да инвестираш време, усилия, можеш сам да си направиш ремонтите в някакъв период от време и след това да се опиташ да препродадеш в диапазон 55-65 хиляди евро, вече зависимост какъв е имот. И колко съм инвестирал в нея? Да, пак някакъв марш 15-20% да имаш. Да. Но не бих те посъветвал да си купиш първи имот за 100 хиляди евро. Или къща огромна, която има нужда от много голям ремонт. Толкова, да, защото особено с къщите са много непредвидими процесите, както виждате, че и нищо и няма, така можете да се озовете в някакъв голям капан и да ви трябват много повече средства, отколкото сте предвидили, а имота, въпреки че са направили някакви подобрения, визуално да не е помръднал от това, което сте го купили и вие по никакъв начин да не излезете на плюс, даже бъдете на минус, защото не сте го завършили като проект. Да. Добре, ами това, което ми казваш сега, малко променя това, което аз ще кажа след малко. Но добре, значи да кажем така, да видим дали съм разбрал. При условие, че банката може да ми отпусне, да кажем, 80 хиляди евро, аз търся гарсониера, която да е до 55-60 хиляди евро максимум, за да имам пари да инвестирам, да го поправя този апартамент или ако е ремонтиран, да му купя лампи, да му купя дивани и така да го обзаведа. Това с обзавеждането е част от схемата, която си представям аз, за да се минимизира целият риск, за да превърнем този апартамент от пасив в актив. Това означава, че аз искам в момента, в който купя апартамент, да имам едни пари, които аз да мога да си внасям, да си погасявам. 100% да съм сигурен, че ги имам тези пари към банката. Да имам едни пари за ремонт. И идеята е следната. Кандидатствам за 80 хиляди евро. Купувам апартамент за 60, който да кажем има само сложен ламинат и измазани стени. Даже не боядисани. И идеята е следната. Регистрирайте се в Ozon.bg и в Amazon.d, защото тези два сайта предлагат афилиейт програма. Това означава, че ако на мен ми трябва боя, аз няма да я купя от кварталния магазин. Аз ще я купя от Amazon или от Ozon. Ако ми трябват лампи, полилеи, каквото и да е, аз ще го купя онлайн от Amazon и от Ozon, защото в момента, в който аз купя апартамент, аз ще започна да му правя видеа. Дали аз ще бъда човека, който ще боядисва и ще ремонтира? Ами аз не съм майстор. Сега някой ще каже, ами аз не съм. И какво правим тогава? Как ги правим тия видеа? Тогава намирате майстор, 100% ще има някой, който ще се навие и ще му платите малко повече и ще му кажете, че той като ги прави тия видеа, ще сложи трайпода в хола, преди да почне да боядисва, ще сложи камерата и ще натисне едно копче. Да запише целият процес, докато работи. После той това видео не се разправя с него. Вие ще се разправяте и ще го направите на таймлапс. Как той е човек, днеска е боядисал хола ви. И отдолу в описанието на видеото ще кажете откъде сте взели тая боя. От Озон или от Амазон. В момента, в който някой купи същата боя, защото много му харесва цвета,
вие получавате 15% комисионна. Това, което ви казвам, е, че в момента, в който вие купите инвестиционен имот, вие го превръщате в една снимачна площадка. Дали вие ще се занимавате с ремонтните дейности или някой майстор, това е без значение. Ще намерите майстор, който ще му се занимава с това нещо и който е по някакъв начин малко технически грамотен. Като ще му кажете, че вие ще, понеже той ще е на видеото, вие ще сложите негов контакт в видеото, така той ще получава и клиенти за в бъдеще. Той ще е доволен, защото явно човека поне малко разбира от бизнес, щом сте го нели и сте стигнали до него. Той не е абсолютно неграмотен в бизнес, по бизнес темите. Той знае какво означава тази безплатна реклама за него. И така си го представям целият този процес. Покупка на апартамент, превръщаме го в снимачна площадка, в която показваме какви действия сме извършвали, но всичко, което вложиме като инвестиция, било то дивани след това, било то масички, било то каквото и да е, купувате онлайн от една от тези двете платформи, защото те ви дават опция за комисионна. 15% комисионна не е малко на диван, който струва 800 лева. Или боя, която струва 100 лева. Това са едни 15 лева. И когато дори вие да продадете, когато продадете този апартамент или тази къща, тези видеа, които вие сте направили, те остават. Това означава, че този апартамент той продължава да ви носи парички, дори да сложите в описанието продадено, вече не се продава, няма значение. Вие го имате като един актив, който продължава да ви носи пасивен доход от тези продукти, които вие промотирате. Това е като цяло моята идея за вас, които смятате да навлезете в инвестиционните имоти или хора, които се занимават вече с инвестиционни имоти. Купувайте неща, които предлагат комисионна. Има много магазини, предимно в София и в Пловдив, които също имат такива афилиейт програми, които предлагат комисионна. Но не са много. Но Озон и Амазон работят в цяла България, затова ви предлагам тях. Кандидатстването и регистрацията като партньор към тези магазини става бързо. Вчера го направих за 2 часа, бях одобрени за двете и в момента, в който вие купите нещо, вие имате опция за пасивен доход. И сега си представете, за следващите 5 години вие завъртите 20 такива инвестиционни имоти. Ами това са доста видеа, които сочат към тези продукти за комисионна. Така вие така смучите от две места. Първия път с инвестиция на имоти, препродажба, и втория път това, което остава за винаги, са тези видеа, които сочат към продукти, от които вие печелите комисионно. Това не съм виждал да се прави нито от тези големите инвеститори в YouTube с няколко милиона. Това не съм виждал и от български брокери и хора, които занимават с инвестиционни имоти. Откраднете тази идея, защото няма как да фейлнете, няма как да се прецакате, защото вие тези продукти, тази боя, тези дивани ще ги купите така или иначе от някъде. Просто така си структурирайте схемата, че да получавате пасивни пари постоянно. И в следващото видео, което ще може би навръщане от Враца, с Кристиан ще говорим за каква е следващата стъпка. Ще говорим за хора, които вече имат капитала за покупка на имоти, без да влизат в ипотечни кредити или потребителски кредити, и как един човек, който да кажем има 1 милион и се чуди как да го инвестира, каква е следващата стъпка. И следващата стъпка са наемите. Да даваш неща под наем, защото тая къща или този апартамент, той няма да му пораснат крака да стане и да избяга. Това ви е инвестиция за много дълги години. И в момента има компании като Адрес, които предлагат да ви поддържат имота, те да се разправят с наемодателите, с наемателите. Един човек поема тази функция и вие просто получавате едни пари в банковата си карта всеки месец. За това става на въпрос. Аз не познавам друг такъв бизнес, освен той с афилиейта, който ви обясних току-що, където вие да получавате едни пасивни пари от някъде
защото сте инвестирали. Има и други модели, но те са прекалено рискови според мен, криптовалути и така нататък. Това е за днеска. Ако имате интерес да купите или пък да продадете имот, защото в момента цените, пазара е доста интересен и можете да вземете хубави пари за имота, ако сте решили да го продавате. Може да нямате наследници. Вчера чух баба ми говори с някаква друга жена и се оплаква, че някаква нейна приятелка нямала наследници и се чудела какво да ги прави тия 3 къщи на Кашин. А Кашин е място, което тези къщи струват много пари. Поради причини, които аз не мога да кажа сега в момента в видеото, но освен, че е близко до Плевен, няма и едни определени хора, които правят проблеми. Затова цените там са много атрактивни. Ако се интересувате да купите или да продадете имот, или пък се интересувате от целият този бизнес модел с инвестиционните имоти, Кристиан съвсем скоро ще започне да организира срещи на живо с тези от вас, които имат желание да дойдат да се запознаят с нас, да видите какво може да предложим, какво търсите да кажете, за да ви имаме ние на ум и да направим такъв един съвместен бизнес. Аз предполагам, че той Кристиан, аз съм го чувал много пъти, че той се радва да запознае с такива хора, то няма как, защото си е въпрос на бизнес. Да. Добре? Това е. Успех!